Давай, ти си. Здравейте, казвам се Иван Бочев, снимам квалификация 2 за Атена Тролдаун. Категория Мастер 40+. Засови. Що е, какво е? Нищо не съм казал. Реди! Казвам 4-2. 3, 2, 1. 10 секунди. Май го нацелихме, ба. Не. 2, 1, ти си. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 30 бройки. Петдесет 5 секунди си до тук. Ай, Ваню, хващай. 10 бройки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Едно, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12 бройки. Две минути си до тук. Айде, хващай. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Две и 30. 20 бройки ти остават. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Три минути си до тук. 10 бройки. Още. 10. Айде, Ванка. Ваню, хващаш 10 бройки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Осем, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
4 и 15 си до тук. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Айде, разтърси ръцете и се хваща, 11 бройките остават. Айде, Ваня. Давай, бързо. Давай, хайде. 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 5 и 16. Много почивка сега. Имаш почивка, Ваню? Една минута имаш, бе, Ваню. Една минута имаш почивка. А? 5-16 до 6-16 имам почивка. Нали така? Ваню, имаш 16 секунди почивка още. Аз ще кажа 3-2-1, като трябва. Три, две, едно, ти си. Едно, две, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 6:40 до тук. Ай, Ваню. Насочвай се към щангата, айде. Айде, Ванка, давай. Не остана. Едно, две, три, 4, 5, 6, 7, Айде, 3. 8, 9, 10. Ванка. 7 и 30. Айде, Ваню. Айде, Ванка, айде. Насочвай се към щангата. Хубаво влизай под нея. Едно, две, три, 4, 5, 6, 'Ай, Ваню, насочвай се към щангата, айде. Седем, 8, 9, 10, 11. Айде, минута и половина имаш, Ванка. Ванка, минута и половина. Можеш да почнеш да дигаш темпото. Айде. Давай, дигаш там. 12, 13, 14, 15, дръж, 16. Ай, Ваня, хващай. Почини малко, имаш време. 50 секунди. 55. 4 ли можеш? Да. Айде, бивай към шага. 4. Айде.
Не бе 6. Едно, две, три, 4. Двадесет и 5 секунди, Ванка. Айде, хващай се на лоста и колкото можеш. Едно. Няма да се пускаш, айде. Айде, 5-10 секунди. Хващай се на лоста. Дай, можеш още едно, айде. 3, 2, 1. Дишай сега, дишай. Дишай. Сега има 5 минути, нали така? 5 минути имаш сега. 15. Велч, Велч, да снимаме ли сега тази тежест? Защото той не сме снимали. После. Почвам от 70, аха. Сигурен си. Не съм. Чакай, аз ще ги сложа. Ай, Ваню. И 11:35 си, Ваню. И имаме време, ако трябва да почини още малко. Айде, може горе. Стягаш корема и можеш нагоре, ай. Айде, може горе. Кръстим, нали? Да. Костя, да. То трябва да го обърнеш, така ли иначе? Да. Кажи. Айде, бутай! Браво, бе! Супер! Айде, пускаш. И 6 заслушва, а? Да ги прибег, защото той си ще сложиш. Чакай сега, че не сложиш. Две минути и 15 си остават, Ванка. Ай, може ги. Като влезеш бързо ряс нагоре, няма да се бавиш долу. Влизаш и направо нагоре. 2 минути, 1 минута и 40. Ай, Ваньо. Айде, горе. Може ти. Горе, майка. Под тях. Ряс нагоре. Ставай! Дай! Можеш! Браво, бе! Браво! Това е макс, човек. Това е макс. Повече от това. Не го спирай. Да го спирам ли? Ще го изчакаме да свърши. Браво! Чакай, не ги сваляй. Не, ще да.
Чай да свърши, ще изчакаме. Още малко му също повече от това човек. Бая спаси, майна! Бая спаси! Сега ще свърши. Чакай. Нека да свърши. Няма след така да я взема. Да, с това сега чакай 2 секунди. Чакай. Само да спада. Да. От друга страна, стил. Също. Разхвърли го да побият това. Ще някой го иска.